Здравейте, прекрасни вълшебници! Ще направим една медитация за връзка с вашето бебенце, ако пък не сте бременни, за привикване и поканване на душата на вашето бебенце. Така че седнете спокойно, може и да легнете, ако искате. Краката да се опрени на земята, без обувки, без пантовки. Затваряме очи. Дишаме, изтишаме. Чуйте своето сърце. Почувствайте как краката ви се допират до земята. Почувствайте своя дъх, как дишате. Не се опитвайте с ума да оценяте възможно ли е това, не е ли възможно. Просто следвайте гласа ми и го слушайте. Пуснете всички свои притеснения, истории, кой какво ви е казал, и се доверете на мъдростта, която е във вашето тяло. Нищо не е случайно. Отпуснете се. Вашето тяло, вашите клетки носят мъдростта на всички 7 поколения назад и на всички милиони жени от миналото до днес. Нашето тяло е силно. Вашата матка е най-прекрасното и комфортно място за вашето бебенце. Доверявам се на природата и висшият разум. Позволявам да стана и да бъда щастлива майка. Аз съм спокойна и отпусната. Готова съм да послушам и да изпълна всяка своя клетка с пулса на любовта, с пулса на спокойствието. Те ще ми помогнат да настроя своето тяло на чистотата, на енергията за лека и щастлива бременност. Моето физическо тяло е напълно здраво. Аз съм готова да пусна в пространството на моето тяло душата на моето бебенце. Да я поканя да се свържа с нея. Моето бебенце, това е моето щастие, това е радостта, това е любовта. Моят мъдър и свещен организъм на жена е способен да износи и да роди здраво бебенце. Аз се чувствам прекрасно през цялото време на моята бременност. Готова съм да приема и да родя моето бебенце в този свят. Доверявам се на себе си и на своите близки. Аз предавам любов, здраве, спокойствие и на моето бебенце. Моето детенце е защитено от божествената сила и силата на моята любов. То ще се роди здраво и щастливо.
Аз знам, че ще бъда прекрасна майка за него. Аз съм готова да стана майка. Скоро ще бъде най-прекрасният празник за мен – раждането на моето бебенце. С любов се отнасям към себе си и към своето тяло. Усещам как всяка моя клетка е настроена за лека бременност и щастливо раждане. Аз съм спокойна, отпусната. Аз съм вълшебна и прекрасна. Аз съм спокойна, отпусната. Аз съм вълшебна и прекрасна. Осъзнавам, че правилната умствена настройка ми помага да стана щастлива майка. Със всеки ден аз съм все по-близо до раждането на моето бебенце. Позволявам на себе си и на своето тяло да бъда майка и това е напълно безопасно за мен. В мен има достатъчно сили и ресурси, за да износя здраво и прекрасно бебенце. Радвам се на всеки нов ден и знам, че срещата с моето бебенце е все по-близо и по-близо. Знам, че силата на думите, които ние произнасяме всеки ден, е огромна и велика. Затова всеки ден си казвам: аз съм здрава, щастлива. Моето тяло знае какво да прави и е способно да износи здраво и спокойно бебенце. Както това са правили милиони жени от стари дни до днес. Моето женско тяло има тази мъдрост. Аз съм прекрасна жена и с мен всичко е наред. Приемам моето женско тяло с любов и благодарност. Аз всеки ден се грижа за своето тяло с прекрасни мисли и здравословни храни. Това ми помага да се настроя за зачатие, бременност и леко и спокойно майчинство. Аз знам, че не случайно съм дошла на този свят. Аз съм част от божествения замисъл и знам, че ще настане момент, в който моето тяло ще каже да и моето прекрасно бебенце ще се появи. Всичко се случва в живота в неговото време и моето бебенце знае кога е най-добрият момент, за да дойде в този свят. Затова аз спокойно изчаквам този момент с доверие и лекота. Ние те очакваме. Ние сме тук, за да те дарим с безгранична си любов. Аз съм твоята майка. Аз съм твоята защита и любов. Аз съм готова за твоето появяване на бял свят. Здрава съм и съм щастлива. Любовта в мен, около мен и вътре в мен е огромна. Аз преливам. Готова съм да ти я дам. Готова съм да се срещна и да ти подаря своята любов, мое прекрасно детенце. Ела, очаквам те в моето пространство. За теб всичко е готово. Много се радвам за твоята поява. Дишате,
і здійшити. Асам Твоята майка, Асам Твоята защита і любов. И си представяте, сложете си ръчичките на коремчетата, независимо дали сте бремени или не, и си представете как прегръщате вашето бебенце. Дишаме, издишаме и оставаме в това състояние на любов и споделеност, колкото имаме нужда. Сега вашето подсъзнание вече е приело нужните му импулси и нагласи. Процеса на отпускане, изцеление е стартиран. Можете да слушате тази медитация колкото нужда имате. Когато се чувствате неспокойни, отчаяни, притеснени, слушайки медитацията, вие настройвате вашето тяло да се превърне в храм за вашето бебенце. Прегръщам ви и ви целувам. Деси Костова.